Обичайните неща. Дръпнах си дебно Фибоначи от най-ниската до най-високата точка. Имаше отблъскване от 61,8. Като цяло има как, защото тук има Fair Value Gap, който го е запълнил. На 30 минути е същия. Но сме го изпуснали това движение. На 5 минути има даже два. Ще да е една хубава сделка. Вече ще да е доста добре развита, ама не мога ги фанеш всичките. В момента по Фибоначи обаче тук не виждам в тази зона, която аз ще търся някакви входове. Евентуално ако ритесне и слезна малко по-надолу, вече тогава би гледал за някакво обръщане. Някой инвърснат Fair Value Gap. А и на мен сами е много интересен AMD модела. Тия сделките от вчера. Тази още е активна, още гледам и за този сценарий за надолу. Германеца не ми трябва. Истина. Това ще го загледаме. Ето сега напоследък гледам AMD модела и е много интересен. Горе-долу това е AMD модела. Че вие на 15 минути май най-хубаво се виждаше. Той сега в момента го прави. Но по принцип ето тя. Акумулация. Само тук видя. Как беше това, бе? Манипулация. Обвръща ти Fair Value Gap и след това трябва да си стреля нагоре. Този модел го следа напоследък, ама трябва да има волативност, в смисъл трябва да има много поръчки, за да се изпълни. То си е вид CRT. Даже си е CRT. И нали да има и отделно удряне в някакъв key level. Key level, Fair Value Gap или нещо, както Алекс ги търси. И е точно тук имаме удряне в Fair Value Gap. Обръща е това. Ето е този Fair. Това го обръща. Директно от тук нагоре може да се хване, както вика човек на хората. Да е по-сейф е тук. Ето сделката е 1:1 огън. Ама, ще видим сега при Нью Йорк опенинга какво ще стане. US30, аз си гледам една swing сделка от миналата седмица. Ми так са чуваш ли? Да, чувам те. Че нещо ми се беше превало това. US30 винаги казвам, тази сделка още от миналата седмица съм я споделил, дето я гледам. Тя е много дълга. За сега се развива повече от чудесно. Да. На Dow Jones. Да. Специално днеска за златото, аз трябва да говоря, но по време се усетих, че нещо явно не ми пачка това микрофона. Специално за днеска златото. Точно там между тия две нива 0,705 и 700 там, кое се пада в момента 0,786. То там няма как да търсим някакъв ход, защото там няма никакъв гап. Да, смисъл. Идеята е, че аз затова казах, че като цяло аз тук не виждам абсолютно нищо. Смисъл, освен 0,61. Да, но вече 0,61, виж как го е тествал и виж какво е направил. Смисъл, виждаш? Пипа го и се изстрелва. Да. В смисъл, то го пипне и си изстреля. Реално аз фанах днеска
движението от 12, ако не се лъжа, от 12 до 1,15 това движение надолу. Аха. Къде го споделих, да. Защото точно тогава затвори, нали, свеща по CRT модела, как викаш ти. И сега си викам тук до тази зона 0705, там няма какво да вземе. В смисъл, няма ни fair value gap, няма нищо. Да, няма ключово ниво. И няма ключово ниво. Единствено е тази ликвидност е тук, където е задържала. Ама... Да. Какво? Смисъл, днеска ще да е малко по-странен пазара на златото. Аз поне не виждам. Ами то новините минаха реално по бялото за тях. То нямаше. В смисъл Тръмп имаше там, ама било това е през нощта нещо. Сутринта, да. Сега единствено пак някакъв вид акумулация, манипулация надолу, нали? Ето реално почти всеки ден се случва почти едно и също. Да. Само един момент. Ало? Абе, каква Чехия? Човек, айде ще се чуем след около 30 минути, само че имам нещо да правя в момента. Айде. Така. Идеята, нали така, аз това го следя от напоследък AMD модела, чакам някакъв вид акумулация, някаква манипулация нагоре или надолу и чакам им връснат Fair Value Gap. Но това пак си е вид CRT. И нали манипулацията да удари някое ключово ниво, като Fair Value Gap и така нататък. Само че днеска на златото не го виждаме. Тук е имало някаква акумулация, обаче директно нагоре, без манипулация. Market Opening. Си отворено в Dow Jones. Тук бе хрия пусна на вода. Си извадим едно чисто US30. Да видя при него какво що има. Това Алекс ще влиза ли днеска? Да. Не са след малко го очаквам на всеки момент. Мога да изчакам да видим някаква сделка на златото, дали ще се заформи. Добър ден. Добър ден, добър ден. Тук тази седмица е някаква странна смисъл. Поне за мен е някаква мудна. Или просто свикнах на някакъв по-такъв пазар. Гърмяща. Днес ако извадим едно от сутринта. Здравейте. Си върви добре нагоре. Това не са така. Здрасти, Алекс. Виждате ми екрана, нали? Да. Аз съм за да продължа да търся селове, дрона ликвидити ме. Тия два лева тук.
Това е NASDAQ, което гледаме на 4 часа и остава този гап с резистенс левела. Друго от горната част нямам. На 1 час. Това ми е хая. Това ми е лоу. Златото. Ще махна всичко, че е по-лесно. Златото е в нетъргувана земя в момента. Имало е CRT с 2 кендала. Я да видя твое, в смисъл ти как го виждаш CRT-то твоето. Ами ето, свипнало е хая на дели. Говорим на дели чарт. То там на 15 минути имаше един гап, дето беше Свипнало е килева. хая и изпълнил CRT-то с един кендал. Т.е. вчерашния мув. Ето, като видиш е такъв без уик, абсолютно никакъв на дневна графика, нормално е да отиде и да го вземе. Така да отвори кендъл без уик. Винаги го взима. В смисъл? Защото няма манипулация тогава на цената. Има Ма къде няма уик? отдолу. Там точно. Ага. Да. Ми именно и таргетира дрон, нали? Който ти предишния Точно така. Daily Low. Daily Low, защото там има и отворена поръчка, която изстрелява пазара нагоре. Това, което мога да очакваме евентуално, тук всъщност затваря по този начин, може би да очакваме вече селове надолу някакви. На 4 часа, въпреки че се движиме, тук е била консолидация, пуш, консолидация. Можем да очакваме и пуш, но това, което ми дава като някакъв добър рейндж, този 4 часов резистанс левел. И гледай сега, примерно, сега отвори моята графика, да видиш как ти се впада този резистанс левел, ако ти го вземе. И този 4 часов V-shape за байове, което байове не ги предпочитаме. Защо избирам този, не този, защото този е фреш. Тоест тук имаме support level, тафа го респектира, изстрелва се, прави нов support level. На един час... Може да видиш моите идеи, аз съм ги гледал вече. Сега. На 1 час, какво виждам? Тук имаме абсолютно същия. Пак имаме V-shape на A-shape на 1 час. И 4 часа си остава тук. Маркирам си high и low. Това, което може би може да се случи. Тук имаме два лоу, които не са стигнати, да ги вземеме. Да събере ликвидитито, т.е. поръчките, които са тук, и търсим, нали, дистрибуция нагоре, но ще видим. NASDAQ в момента ни е в гапа. На 1 час има абсолютно същия гап. Почти. Тоест, ако ми тапне 50%, може да очаквам някакво обръщане. Тук съм, извинявам се.
Вместо този гап да тапнем поне 50%, пред търсим някакво движение надолу. И да кажеш, като влизаш, нека е час, ще дебнем златото, да видим какво ще направи. Добре. Чакай всъщност на по-висок таймфрейм. Да. Чакам това да ни е рейнджа и търсим вече движение надолу. Тук даже има и по-добър вход. Злато нищо не заформя в момента. Тук нямаме също нищо, но така че чакаме. Златото отдеве е направило страшно движение. И никой не го е проследил. Даже доста добре ще се разбие тази сделка. А ти NASDAQ го гледаш за сел? Сутринта е имало добро CRT с този гап тук, ама не е било най... В 11 часа ли? Не знам също. Нека към 10. Към 10. Аз към 11 фанах. Кендала, който е в 10 часа. Кендал в 10. Но... Да, всъщност имаш. Ето ти го, това ти е гапа и всъщност този гап ти валидира order block. Абе, Това под него, му влияш. Ако искаш тук да влезеш, можеш тук да влезеш, чакаш. Тапва ти, респектира ти fair value гапа, респектира ти order block, това ти входа. Абе, това по ония метод, ще отвориш моята графика само да видиш нещо. Да видим сега. Това по този метод, който говорихме, на дневна графика. Това може да се зачете като... Кое е това? Като резистанс ниво. Ето тук. Mm-hmm. Сега да го сваля на по-ниска. Да видим какво ще стане. Да, 4 часа. Принципно го е тествало вече. Нивото. Я дай да е ли чарата? Не го е. Аха. Това ти е равно двата кендъла, които ти го образуват. Да, той е образуващия кендъл. Той е бил. Да. Чакаш сега да се върне, да ти го тапне и да ти реджекне оттам вече. Няма вида и на един час какво ще е. Каква е приказката? То сделката ще е нещо такова. Червената услугата в момент. Не. Аз не ти ви дадох две. Не ти ми даде една. Вие там се не да почува. Да, си добре. Намерих. Нещо такова ли ще би ти била сделката на тебе? От този резистанс. Моля, извиняй. Такава. Не. Първо чакаш на 4 часа да ти тапне левела. Прави ти брейкаут на последния. В този случай саппорт на 4 часа. И търсиш ход от дейли. Килева. Ето ти виж примера на GER 40. Чакай. Така. Ето ти примера. Тук имаш саппорта. Резистанс. Че сега ще ги изчиста. Тук имаш резистанс, тафа ти резистанс, реджектва от него. На 4 часа търсиш обаче брейкаут. Ти нямаш брейкаут тук. Защото ти го тапа, нямаш брейкаут.
Като отвориш Breakout е да затвори свеж отгоре ли? Бе? от него. В смисъл на последния ти резистанс. Чай, той е затворил А отдолу. на последния ти, извиняй, на последния ти сапорт. Аха, ти демек правиш и support и resistance и чакаш да направи breakout на или на Да, support. и ето ти го примерно всъщност тук. Тук ти имаш резистанс. Аха. Ти тук можеш да го броиш, че имаш. Не е перфектно обаче. Ти тук можеш да видиш. Но тук имаш key level, който не си съвпада, в смисъл далече от оригиналните key level. Но дори да ти е по-сейф този, който е тук, този тук окей. Идеята е, ако влезне отдолу и затвори хубаво, вече тогава търсиш продажби. Не, в момента мога да изчакам евентуално За ретест ли? да се върне, входа да ми е тук. Това е на daily chart. Стопа отгоре, таргет следващия резистанс долу. Аха, вече като един път е било там, още един път да се върне да го тестне. Значи, reject, breakout, Аха. т.е. reject, breakout, или тук, ако искаш, след тая, reject, breakout, retest, continuation. Аха. Това ти. Просто обаче тук им пред не ми харесва на къде ми е key level на по-нисък таймфрейм. Скочим примерно на 2 часа. Нямам пак нищо. На 1 час. Не. Не ми хареса тази идея. Мисля, искам да видя да се върне. Другия вариант е всъщност наобратно. Тук имам Open Close Level. Да го тапне и да търсим движение надолу, нагоре. Чува не изпуснем Nasdaq. Въпреки че 40-15 минути. Златото на мене не ми дава абсолютно никакви индикации за вход. Това не ми харесва грам. Чакаме следващия кендъл. За 15 минути няма да се върне в рейнджа. Не е невъзможно, ма едва ли. Гледам Nasdaq къв пуш прави нагоре, човек. Малко на fuck you candle ми звучи.
Защо трейдинг вю забива така? Мите, О, виж, ти примера точно. кой пример? На Volt на двойка. Ето, Daily V-Shape, Мгм. Touch. След тъча. Това е последния съпорт, да, всъщност последния резистенс, който оставя. Аха. Имам- Breakout. Да, това ми е брейкаута. Това ми е резистенс level, support level, извинявай. На по-нисък таймфрейм. Аз слизам от оригиналния key level, т.е. от daily V-shape. V-shape. Кода ми е тук, стопа ми е отдолу. А той имаш и Open и Close level даже на дневна графика. Като погледнеш още малко по-наляво. Къде? Това Ето, тук ли? да. Не е валиден. Не е валиден. Да. Не, защото са А не затворили и open отворили. close. Тапва го. Това е цялата идея. Догоре. Значи та на US30 като цяло тя окей беше, ама аз оттам, където съм влезнал в началото, не е толкова. Отвори Ти- такова US30 и ще ти покажа само. откъде съм влезнал. Ето един пример от миналата седмица. Чакай да видя. Да. Ето имам тъч. Мгм. Чакай, на какъв таймфрейм беше това? Извиня.
На 4 часа това тук ми е... Не бе, не на 4 часа, на Daily Chart ми е тук. Да, ето. Това ми е V-shape. На 4 часа, на Daily графика. Аха. Трябва се, връща се, тапва го. Само, че на 4 часа тук нямам някакъв адекватен key level. От преди това. Минавам на 1 час. V-shape. Тапвам и V-shape-а. Стопа отдолу. Равно на нивата, които образува тук. И сделка 1 към 5. Даже, в принцип, може да се държи и догоре. Чай, какво става така? Мале, как е пробило, леле, майко мила. Сега това ще ми е лоа. Това ще ми е хай. Тук ми се иска да взаимодействаме с... Остана. С едночасовия резистанс. Златото не ми харесва повече днеска. Мене да ми харесва. Да не извадиш ти някаква сделка на Насдак пък. Злато ще го дебнем нещо за... Аз бих го дебнал за продажби. Ама да видим. Още бая път има до там. Те в 4 сутринта е имало изказване на Тръмп, не знам дали знаеш. Знам, гледах го даже. Аз даже ви го споделих в групата. Да. То беше много тъпо, между другото. Еми да. Печелиме, че не знаем колко печелиме. Ама то в 4 часа сутринта то не е било нещо, кой знае какво. Аз само нещо не мога да схвана тия A-шейпове и V-шейпове. На Line Chart трябва да ги гледаш. На лайна? Да, ти на компютъра ли си? Да. Така. Ето, гледай сега, ако искаш. Ще гледай ги го. обясня допълнително. Не дей. И сега ще ги покажа. Да не взема да изпуснем някаква сделка тук. Да. Аз си правим сок, па не знам. Ето. Той поне така ги такова. В смисъл, резките чупки. Като Аха. отгоре е А, като отдолу е V. Аха, ясно. Тук е, Само, че търся да са high probability. Какво значи high probability? Най-малко да има weak. Например, както е в този случай, да има weak. И да има engulfing candle. Най-перфектният случай е да има и и догоре. Аха. да има sweep. Това ми е high probability. Ето сега ще покажа един пример.
освен на тези нива, имаш резистанс, който става support и support, който става resistance. Ето в този случай. Имаш weak, имаш engulfing, имаш ниво. Така, да. Не е респектиран. Тоест, пробива го, от резистанс става support, тоест RBS или Resistance Became Support. Тапва ти го един път и си стръгва от това ниво. Тук връща се, абсолютно също можеш, и тук си търсил втори вход. Примерно на 30 минути. Виж как добре се съвпадат. Да. Тук имаш също такъв левел. Тоест на тебе входа ще ти, примерно. Тук, стоп, ще ти е тук. Таргет догоре. Добре, Алекса, ти тук ли си? Гледай сега на US30 това. Чакай Що? само да стигна до компютъра. Дай ми една секунда, че ще търся чаша. И от шишето, бе. Ма той е в кана, човек, не става. В смисъл ще се олее, иначе малко ми е къл. Тук съм, давай, гледам се. Гледай сега. Ето го, нали, на мен това ми е нивото е тук. Ето е Да. engulfing, защото е прекалено силен. Да, Прави breakout, даже самия engulfing. В смисъл, че Да. тук има някакво, нали, резистанс ниво. няма Да. значение. Ти не вкарвай две стратегии в една. Да, нали, прави breakout и след Да. това се връща, тества го. Да, сега слез на по-нисък таймфрейм. На 4 часа. И сега ти искаш да имаш брейк на... Върни малко там, горе. Къде? Де ти е daily high. Ага, Там искаш да имаш да ти пробие реално последния резистанс. е тук. Искаш да ти пробие последния резистанс. И някъде виж дали имаш на по-малък таймфрейм някакъв key level още. Не, на 4 часа. Че ви да? Ма махне тази позиция вече. Много. Дай на 4 часа. Сега не знам тук ще съвпаднат свещите. Нищо е почти еднакво. Карай сега на разпани графиката. Нема. Нямаш. Я дай на 1 час. Дай на 2 часа също. Аз го нямам май този интервал. Имаш. Не, и тук нямаш. Нищо няма. Значи не е валидна сделката. Чакаме за момента. Ако има нещо, ще се мютна, понеже трябва да свърша една работа. Но съм на графиката. Виждам графика. Ами так. Охо, А ти освен на дневна графика, къде друга да използваш Fibonacci? аз на дневна си таковам нещата.
гледай сега на дневна, както нали ти обясних, аз си слагам Daily High, Daily Low, Така и да. защото ми е по-лесно. Че да ги... Как се таща? Я. Ей, това е история, смисъл, да си пазим нещата. Да. Не, че не съм си ги написал в журнала, ама... Така. Нали, тук си гледам Daily High, Daily Low и после си следа... Вече минавам после... Принципно съм забелязал на 15 минути, така най-добре ми изглежда графиката. Защото аз реално търся вход на 1 минута. Демек трябва да почне от 15 минути. То нали всеки таймфрейм си има определен alignment ли се води, точно не знам как беше правилната дума. Първо да кажем, ако си сложиш key level на 15 минути, ти търсиш вход на 1 минута. Разбираш? Така да. И ето, нали, опъвам си го за дневното Daily High, Daily Low и вече нали, по това нещо, както ти обясних, аз си следа в зоната, която нали, ми харесва, си търся определено нещо. Тук не виждам нищо в тази зона, но ето като виждаш е тази зона, която е тук, където има отблъскване, даже 2 пъти то го е ретеснало. На 30 минути ти е Fair Value Gap, на 15 минути, на 5 минути имаш смисъл, съчетават ти се нещата и да кажем, Въпросът ми е дали вътре по време нали, на Фибоначито, дали пускаш някой друго Фибоначи. Да, по някакъв път ги наслагвам. Противоположни ли стили? Не, винаги Никога. по тренда. В смисъл, аз ги наслагвам, както Деве, не знам дали видя, че го Само един момент, извинете на много. Да. Добре. Окей. Добре, няма драма. Окей. Давай им ги. Та, тук бях опънал Фибоначи в Фибоначи да видя какво ще се случи. Тук. Днеска на историята обаче ми направи впечатление, че беше пуснал 2 сделки днеска. Едната е тази чакаща ли беше, или беше от вчера. И имаше една, дето е противоположна надолу. Да. Не си спомня на златото ли беше? Да, ето я. Тя от вчера. В смисъл, това е на рейнджа. От хая до лоа. Ето я идеята. Гледай сега. Тук преди тази нямаше ли някоя сделка? Това от вчера. Движението надолу. Това от вчера. Това е по AMD модела. Както говорихме, нали, имам удар в дневен Fair Value Gap и се изстреля нагоре. Така. Тази другата сделка, тя си е базирана на Фибоначи. Ето от върха към дъното. Тук. И входа е на 78,6. Като тук можеш да видиш, нали, има Fair Value Gap, който точно там ще се запълни на 1 час. Чай сега видим на 15 минути какво беше. Същата работа. На 5 минути мисля, че беше същата работа. Смисъл, съчетават ми се нещата. И какво бих очаквал, ако влезне тук, да направи някакъв инвърснат Fair Value Gap и вече да си търся вход за надолу, като стопа отгоре, въпреки че е голям, и търсиме минус 27%, защото и минус 27% съвпада почти с 50% на дневния Fair Value Gap, който е тук. Разбираш ли? Той се някога трябва да го запълни. Mm-hmm. Това е идеята за тази сделка, която я обмислях. Аз затова съм си сложил аларма на това ниво. Иначе това вчера, където си се получи, си беше чисто CRT. В смисъл, аз след като пообмислих малко нещата, имахме обиране на ликвидност на предишния дневен лоу, имахме тапване в Fair Value Gap
И след това имахме тук инвърснат, даже гори тесна и направо си изстреля. Само че на по-висока графика. Той на 1 минута щеше да излезне, като цяло можеше да го направиш хубава сделка. Даже от по-ниско. След като пипне гапа. Ето те тук. Ето те то кендъл, може би. Ма това Алекс може да каже, той е повече с CRT, то аз отскоро гледам по-различен модел. И така. Алекс, ти ще идваш и скоро, че аз след малко отивам се оправям, че трябва да ходя до офиса. Нямах. Но нали така, това е ниво, което ми харесва и го следа. Да видя какво ще се случи тук. За мен това е ключово ниво. Той каза само, че се заглушава. Тук трябва да е. А на следващата ти чакаща поръчка, какво каза, че там търсиш? Да влезне тук, да ми тапне нивото и да ми направи някакъв инвърснат fair value gap, примерно на 1 или на 3 минути. Да се вреже. И вече да тръгне надолу. Като да кажем тук ако има. Тук съм. Да кажем тук ако има fair value gap, който да прави и да влезне в key level, изчакам го да извърсне и там мога да влезне. Капания сос ме напръска. Само да не ме хване докато карам. Защото като цяло тук имаш и предишен дневен хай някъде, който не е тестван и може да отиде да си го вземе. Дай да чуеме. За сделката е тази, която гледам. Тя е по Фибоначи. Ага. Реално. Ча ще ка на дейли ли гледаш, бе, човек? Не. Не, че не работя. Тук идеята ми е такава, че ще обърне и ще ходи да запълва дневния fair value gap. Може. Само за една секунда да си спирам екрана. Ще трябва завъртени неща. Ти презентация ли правиш, бе? Продължава да ми се вижда екрана. Аз- Не, това е презентацията от вчера. Аз я видях. Тя е страшна презентация. То ме сраме да кажем, че е презентация. Ама ето, аз съм казал, ще се постарая за повече следващия път. И ми пуснеш екран, че аз сега отивам да се оправям. Да. Сега само да видя какво се случва, че нещо... Защо ми се чупят така? Та не ти разправям сега от друга седмица, като влезна в офиса, може да си ходим там към 6 часа, примерно. Да, бе, може. Малко да смена, че тази моята зала си е страшна кошара, въпреки че сега я поремонтираха. Да. Така, виждате ли екран? Трябва да го виждате. Аз спирам да Не. споделям, спирам да записвам.